Здравейте хора, аз съм Янко и в днешния епизод ще играем Survival с моя приятел Роската. Така, нека започваме. Чупи дърво. Ще опитаме да намерим село в този епизод. Поне малка част от това. Ви моля да се абонирате за моят канал РОСКАТА.BG. Аз ще го оставя долу в коментарите. Абонирайте се за моя, за неговия. Нищо не струва, безплатно е. Така че... И това само ни помагате като цяло. Да. Добре. Така ще направя. Така... Ти събирай само... Много ме дразнят. Да, и мене не ме дразни. Само че пълнят инвентар. Да, наистина. Само си представи обаче колко щеше да е яко да има тървен армор. Да, ма верно. Направи си... Някой има запалка и без да искате да запалиш, ще убие директно, защото ти целяш пламнеш. Ама щеше да е много яко, защото дървото е навсякъде. Дървото е в цялата игра. И щеше да е просто уникално. Да, отиди и търси овце. Отиди и търси овце. Да, само да си крафна малко случици. Да си направя. Аз тук събирам камък, камъкът се стъмни, няма да мога да... Ние мразим да е тъмно. Много мраза да е тъмно. Защото като ми дойде 10... Буквално... По принцип много. Да, буквално като ми дойде 10 скелета, 10 крипъра и 10 зомбита и няма как да оцеля. Освен ако не тичам, брат, ама то след някога ще ти свърши храната, ще ти свърши всичко и си до там. Да. Обаче не знам толкова дали има овце, макар имаш, но... Аз чувам прасета. Ако бих прасета. Ето, намерих крави, обаче не и овце. Прасета крави. Убива и крава. Да знаем, че за кава в пълн. И ще взема малко, искам да взема флинт. Вземи 3, за сега не се трябва само 3. Добре. А то ние сме два флинт, няма ли да ни стигна? Не, 3, защото аз ако намериме село, знам едни неща как да ги направим, ама нека да не мислим за това сега. Да, но сега нямам късмет, нито едно не съм намерила, щупи всички Едно флинт. Изчупих почти всички градове, само едно вече щупих градове. Добре, ти къде си, бе? Чай, ще отида в тази посока. Видях, че ходиш натам. Ще опитвам да те... Да, ето, видях и не това. Опитвам се да взема врато. Намерих овца. 2 овце. Още едно флинт. И имаме 2. Браво. Това ще обхване много върто. Ти къде си? Ти имаш ли поне една вълна? Какво викаш? Имаш ли поне една вълна? Не, нито една овца. Нас поправя да прикия. Топлин. Yes, бе. О, бамбук, къде да взема бамбук? Не бамбука, шугаки. Да, аз още съм в OG-то, когато нямаше бамбук. Имаше само шугарки. Аз помня, когато нямаше 50 вида животни. Да, не, то... Глината версия има... Защото не знам дали си го пускали само за една версия, помня черно-белия бая. Кой?
Да, бе, това беше миналата, това беше миналия апдейт. Беше миналия апдейт. Ама, то премахнали ли се го? Не. Просто е много рядко да се намери. Да. Много е рядко да се намери. Мисля всичко там черно-бяло. Обаче, Това чудовище е... Нали, не е толкова силно. Такова маската се обикалям по дърветата като Тарзан, обаче е така лекичко, виж, при мен има океан, може да си направим лодка, така поне няма да се страхуваме от чудовището, nevermind, май не е океан. Но ако си направим лодка, дори да стане нощ, няма да се страхуваме от чудовището. На мен ми трябва буквално само една вълна. За да направя поне... За едно. Ма то се някой от нас ще лепне и по това. Ще Единият ще лепне, ама то трябва и двамата да легнем. Не, ти, примерно, аз лягам в едно легло и ти лепнеш. Много И убивай. първата естествено не ми даде... Уж бях късметлия. Тук има пещера, но не знам дали да вляза. Не влизай. Много е рано. Дай, не прави спидрън, дай да го караме полека. Аз не знам къде вече си направиш за себе си легло и сега ще взема още вълна да може ти да си направиш и ще ти кажа координати. На мен ми трябва само една вълна, да знаеш. Готово. Имам 5 вълна. Аз намерих овце. Добре, но има ли някаква река при тебе? Виждаш ли река? Не, ама идвам тук, където беше шугъркейна. Добре, казвам ти координати. Я ги напиши в чата. Минус 118. Да, и 368. Да, тук видях минус 18. 118. И 368. 308. Нали там където пише XYZ? Да, бе. Не ми да. И първото и последното. Само кажи, ако имаш печица, няма да е лошо, защото филм дали имам сам сурова емисия. Брат, 300, брат, ти къде си отишъл, бе? Ми обикалях си да гледам по дървета, имаш да направя пътечка и аз спорих, ами... Ти да си минал по вода с лодка. Или си плувал просто. Без лодка ходих върху дърветата. Защото аз в момента трябва да се наложи да плувам. Вземи си лодка и плувай тук по реката и при мен има океан буквално. Аз плувам. Май. Не знам, я кажи второто число, трето число, какво беше? 300 и колко? 368. Добре, са идвам. Аз между време... Ето те. Също, твое ляво. Добре, крафтвай си легло. Да, са идвам. Сладки сънища, аз захачи вмъкта. Браво. Дай. Да си изключа координатите. Къде има октопод, рами октопод? Обичам... Чай, не го чупи. Служи. Чай, че нямам място. Как го дропна на земята просто. Аз го поставих. Юзлес си ста. Ела тук да си вземеш това. Трябва да си направя нова братва. Убих бая мобове. Мисля, брат, ние трябва да събираме повече вълна, за да може да имаме после за дракона да гъбнем легло. Чакай, ти много напред си. За малко. Аз слагам още 6 жолки. Добре, слагай.
Аз слагам тук още дърво. Добре, аз ще Добре, аз ще направя направя една една лодка. Аз съм си направил лодка да вече. Ама ми трябва октопод. Много искам октопод. Заплатил. Заплатил. Да си направя едно нещо. Добре. Добре. Та, има Ако ли наистина риби, които не можеш да ги изпечеш? Убиваш ги, Убиваш ги, те ти дават, това, че не можеш да ги изпечеш. Ма какво е това голямо дърво, бе? Пуска. Гледай, брат. Гледай колко е високо. Аз не мога да стигна. На един сервер, такъв вилич бях намерил. Айрен голема се респална 3 пъти, брат. Може просто да е троен вилич. Смисъл, Смисъл, толкова толкова безплатно. безплатно. Айрен, Айрен, получих, че и всеки път ми даваше по 5. даваше по 5. Ти си късмет. Пато, Какво правиш там? какво правиш там? Опитвам да сваля цялото дърво. Въпрос, че е хипер голямо. Аз ти го щупих. Ти го щупи. Не го взех, Не го взех, ама го щупи. Да, това дърво, Това дърво дърво става само за печене. за За нищо друго не става. Мисъл, виж Мисъл, какво е виж какво е гнусно. гнусно. Бяло, черно, Бяло, не. черно, не. Ява тук, ява тук. Друж. Накрая си върнах. Аз имам 4 4 овче. И аз имам Аз не съм. имам 4. Имам и една буквално. Искам да ти кажа Искам да ти кажа точно колко. Мога да щупя два блока с брава. с брава. Един блок. Знаеш ли Браво. кой? Знаеш ли кой? Тук да Ела ти тук щупя да ти щупя главата става. Имам един удар един удар буквално буквално с с една битрал. Да, имам Да, един удар имам един удар с става. Ела да ти я щупя главата. Щупя! Ти си скала! Ти си скамик! Ти си Камика камика повече боли. Това е много време. Няма да излезе малко камик. Искаш ли? Аз имам Добре, 43. Отка. Няма да го правя За камик. Аре бе. Значи половината. И аз да си имам камик. Брат, това чакам пържолите си изпъкат и чупа печката, защото ми омразва да чакам тук. Да си за камика. Да, защо? Какво е? Кой е? Ще се бием ли, бе? Ще се бием ли? Гледаш ли са? Бе, чакай. Чакай си направя спаун поинт тук, че... Мир. Бе, ги те дървета, бе. Колко пъти го фърлих това дърво? Най-накрая остава само една пържола. Я си такова. Я си такова. Всеки има последно. Служи си пържолите. И после имам. О, найс. Колко пържоли имаш в инвентара? 7. И хапнах 10. Аз бях взел малко повече пържоли. Коничко беше взел 20, ама... Не, имах 11 в инвентара. Аз взимам си моята част. Ти си взимай колко. После имам рибка, ще да си разделим поравно. Как си разделим рибата, брат, ти нормално. Брат, това ще е много яко, да мога да си делиш храната на парчета. Или да мога да направим нож, примерно. Или не, да направят малък нож, с който да, примерно, да режеме някакви неща. Да. Например, пейки. И представи си да може Я си извади си пържолите. на риба и с пейките на риба да такоме. Чакай, пържа. Риба. Нищо. Дай Слагай лодката и да тръгваме по океана. Ако въобще има океан там, да е.
Сега гледаш какъв дрифтър съм. Тук е F5 да може да гледам да купа лекова. Чай да. Чакай, само кай сега идвам. 1 секунда. Така. То няма за какво да гледам. Така. Ще минем от тук. Аре, тук ще спреме. Тук съм. Се връщаме, ти викаш, тук ще спрем. Ами, по принцип можех да спра отдавна, просто изчаках малко повече време. Тук съм. Точно си дойдох. Ти да не си Равин, брат. Идвай тук, не търсиме равин, търсиме село. Ама в равина също може да има айрон, нали знаеш? Ама то на мен не ми трябва айрон, то ми трябва село. Само да те питам, да не си убил Ендермен, защото на екрана ми буквално се телепортирал. Не, може да ти е лагнал. На мен ми... Това е яко брат, изглеждаше буквално следва си вестал Ендер Перл. Само ако намерим лава по-врато, ще съм много ядосан, защото на един сървър буквално търся лава по-половин час, няма го слизам в една пещера да го търся, няма го врат, и накрая просто врат свикам, защото умрях, един крипър ме бутна, скала падна да си диамантите, и врата просто като се ядоса, докато търсих Стронгхолда с чиитове, буквално видях 50 лава по свикам. Брат. Това сериозно ли е? Само за момент протектиме трябва за момент да се изключат. Не успях. Тук съм. Браво. Аз съм малко по-напред отидох. Аз съм и тук от твой ляво трябва да тръгнеш. И ще ме намериш. Ето ти не е това. Лекото объркаш по стопите. Аз забравих на къде гледах. Вижда ми се на интага. Не, аз не ти го виждам. Значи си сляп. Сигурно. Коя посока? О, видях го. Кой видя? Мене ли видя? Не трябваше да кажеш, че си... Ела насам. Как ти изгубих на интага? Брат, глей. Аре, идвай. Идвай, бе. Правилната посока беше. Надясно. За тебе. Видях те. Здрасти. Сега, брат, ако пак ме изгубиш, че тогава вече се предавам. Вече ще те гледам. Къде си? При кравите. Къде си? При кравите, брат. Вау. Там ми взе кравата, брат. Ocean, да търсим. Лягай си да търсим след това Desert Temple. Брат, аз не търся Desert Temple. Не Desert Temple, шипрек. You're not good with English. Изчакай малко назаде. Мрал. Покани. Така. Втора нощ няма да намерим нищо. Къде отидолу? Аре, лагай. Отидай. Лагай.
няма ли октопод? Реката, която беше до нас, имаше октопод. Скачай! На Кола, после ще си... Аре, идва, чорап. Идва. F5, така. Ние сервер, където преди малко ти говорих, буквално от селото, тръгнах правилно напред, отидох, намерих пилиджър лаборатор. Там успях да взема стата, обаче после бряг. Върнах се, взех си нещата, после намерих пустинно село и оттам някъде половин час да се ориентирам как да се върна в това минало. Чуя малко. Какво има тук долу? Нещо. Мале, брат. Не. Махи се. Скачи. Качи ли се? Не. Не съм взел лодката. Не съм взел лодката, брат. Пича ни щупи лодката. Сега се опитва да щупи мен. Мен ме щупи вече. Виж, аз тук ще взема камък. Ама леглата ни, отидоха си. Взех ти леглото, обаче... Махнали са там. Тук дойдох при някакъв мъшрум баям. Се опитвам да избягам, защото ще ме преследва. Бе, чай ще опитвам да дойда при тебе. Кажи си координатите. Казвам си координатите. Минус 399. Напиши ги в чата, защото не може да се разбера така. Чакай. Трябва да си пусне на сефтирите. Чай, че аз съм си изключил чата. Ама, верно, да. Аз ще продължа на там. Каквото стане. Я ми ги кажи първо, да мога да тръгна. Минус 399 и 1000 е 1334. Плюс ли е второто число, където казва? Пратих ти. Не си не ги пратя. Добре, сега ги пращам. Пак ще се опитам обаче. Ама, кажи ми второто число плюс ли е? Да, първото е 1334. А първото е колко беше? Да, минус 399. Да, и ще се опитам да излезна от тук. Това са... Ето аз намерих мъшрум байома. Това е най-рядкия байом. Не, по принцип, това вече не е най-рядкия байом, обаче пак е рядък. Мъшрум крави, равин. Да, точно това е рядък байом. Ти сега къде си? Това равин буквално свършва до Перу и е басня. Трябва да се намериме. Отивам към противоположната на Саут посока. Ти каза, че ходиш на Саут и аз идвам до също положено. В момента обикалям буквално острова. И се надявам да това. Идвам към мъшрум баяма. Крави, аз ги намерих кравите. Има крави навсякъде, смисъл, това е мъшрум баям. Верно ли, не знаех. Мисля, че това е идеално е такова. О, ето аз съм при равина, Аз съм на равина. Ти при равина ли си? Да. Добре, изчакаме там. Виж при равина, където има едно каменно мостче. Тук няма каменно мостче. От едната страна има каменно мостче. Няма каменно мостче. Абе, брато, не ме казва, че има втори равин, бе. Буквално аз съм при равина и те няма. Иначе аз съм в друг равин. Кажи си координати и стои на едно място. Добре,
Значи координати 500, минус 502 и 1314. Минус 502 на 1314. Бро, намери Харем. Айде да си правим колко. Да вземем тая вода. Ей, там има лава пул. И да ходим в нея. Ти много искаш, чакай малко. Минус колко първото число? Минус Минус 502. чакай, аз много отидох. На колко? 1314. 314. Брат, не мога да отключам. Ще ги дам пак жълти. Опа, аз там го. Брат, паднах и за малко да умра. Брат, много съм зле. Много съм зле. Лягай. Буквално съм на едно сърце. Лягай си, бе. Чакай, трябва да деливър на храната. Аз съм като Амир. Мога да умра, ама... Аре, легни, ако може, брат, да не левкаш. Ох. Така идваше. 502 на колко? Минус 502 на 1314. На 314. Ако има 4 айрон, поне, мисля само толкова виждам толкова, за да може да измъкваща. Така. Имам да си направи толкова човек, колкото мога. Така 12 Ето те. Еми, ще свършваме, така че. Добре, значи, следващия епизод трябва да отидем задължително. Ох. Все тая хора, аз сега ще го намеря, така че следващия епизод ще е такова. Не, няма да ходим в недра. Просто ще опитаме да намерим село и да, така че. Чао и до следващия път.